Ставаш, Сави! Червено изпълнява. Пред вратата, пред вратата. Вики! Вики, пентуши се, Вики! Червено изпълнява. Go!
Viva! Grazie! Victor!
Движение! Come on.
Аз го зад гърба имам човек! Трепи, би ги се, би! Би! Ето ти си! Я сильный.
Виж човека! Thank you.
постоянно изпълнява. Айде, спойняй. Синьо. Стой,
Коко, къде си го подсигурил, Коко? Браво ми ти, край! Подсигурил ли си го? Да. Аз пък съм. Ало. Аве, де я знам, къде е там.
Дай, стой там, не убивай! Айде, не, не! Забравай! Айде, не, че! Дай, come on! Аре, го дине! Аде, аде, аде! Сега не изпълнява. Ай,
Поехали.